Дъждовното лято се отрази крайно неблагоприятно на реколтата от картофи, коментират производителите в Смолянско. Тази година са по-малко картофите от продължителната влага. Фана ги маната, просто за нас ще има картофи. Но така за пазара, широкия пазар? Еми, тия, които сеят повече, тия ще имат, ще дават за пазара, ама просто никой не идва да ни купува. Дори да дойдат изкупчици, те предлагат много ниска цена. Заради това и масово хората се отказват да гледат по-големи площи с картофи. Цената е ниска за нас, защото всичкото е с ръчен труд, не е механизирано. И порядъка 40-50 стотинки за нас е. Те 50, ако дадат, пак е добре. Обаче и 50 не дават. Би трябвало от 80 стотинки да не пада картофа. Даже е малка и тази цена. На вас какво ви коства да отглеждате картофи? Не, какво ми коства? Та вече няма много хора, няма кой да обработва, животни няма, всичко намаля. И хората се изнесва, младите хора по градовете, в чужбина и така. Ето остана повече пенсионери и те си повече гледат за домашни нужди. Само за нас да има и... И това е. Няма повече. Ние не се наемаме, то сме вече пенсионери и така. Младите са по градовете, не искат да работят и така е. Вкусовите качества на родопските картофи са безспорни, но вносът от чужбина най-често е в ущърб на производителите. Вноса подбива цената. Тя тук грешката на тая държава, че първо не си изкупува местното, а внесат от чужбина, от Кипър, от Турция и подбият нашия пазар, те по-ефтино го продават и така. Но като нашия картоф няма другаде. Няма и да има. А при слаба реколта няма как всички картофи по пазарите да са родопски, казват още местните хора.